Здравейте, Популс Романом, аз съм Гай Корнели, а вие гледате Рома Нюз, най-добрата новинарска програма на Юг от Алпите. Първата новина за деня ни отвежда в Сердика при нашия репортер. Здравей, Корнели. Един неприятен случай ни доведе тук в Сердика, където срещаме с един недоволен граждан. Войната по пътищата е отвратителна. Вчера си ходя по Вия Августа и една квадрига едва не ме прегази. Аз гледам номера, на номера пише 4. Това е Гай Корнели, консула. Консул ще ми става той, ако не си не може да обуздава. Ама аз като реша да си пина малко вино и да поязя малко, веднага ме спират. Честно ви казвам сега, той човек, ако зависеше от мен, нямаше да стане консул. Но Сената е корумпиран и изборите за това се таковат. Добре, господине, разбрахме. Запомнете от мен за винаги. Обратно при теб, Корнели. Запомнете от мен. Тук студиото наш гост е консул Гай Корнели. Бихте ли коментирали обвинението на гражданина? Не. Добре, ами кажете ни как върви войната с галите на север? Бием. Ами хубаво, а сега спорт. Дария, Корнели, тази седмица е невероятна за римския спорт. Гледахме битката между двамата прекрасни горещи гладиатори. Корнели, вижте и мускулите само. Само на нормалници днеска, бе. Така, сега към новата ни рубрика Отворени линии, където даваме рострата на гражданите. Слушаме ви. Не ли ти е ладно, со тога идеш у студио? Не, господине, не. Студиото си има огън, топло си е. Не. Па, извини, ай, чао. Следващия, моля. Имам мисли отново. Какво? Не мога повече, разбирате ли? Корнелия ме изостави. Корнелия ми взе работата. Трябваше да си продам тогата да си купя хляб. Имам само блудкаво вино. Юпитер ми свидетел ще се хвърля от акведукта. Не, май не стига толкова за днеска. Не мога повече. Довиждам. Гай Корнели, втора квадрига удари на Визея. За това и за още неща ще разберете по вечерните новини на Рома Нюз. Започваме в 7 часа.